Марк Елет Зукърбърг е роден на 14 май 1984 г. в щата Нью Йорк. На 12 годишна възраст той изработва първата си социална мрежа. По това време технологиите още навлизат, но малкият Марк се развива със скорост. Затова родителите му наели частен учител. Преподавателят му Дейвид Нюман по-късно в интервюта споделя, че самият той е изпитвал трудност да настигне ученика си. Съучениците на Марк играели игри, докато малкият програмист ги създавал. През 2002 година Зукърбърг се записва в Харвард с психология и компютърни науки. След успеха на неговия развлекателен проект FaceMash, той контактува с Дивия Нарендра и братята Уинкълвоз, които имат идея за уебсайт, свързващ елита на Харвард. Марк тайно започва да развива идеята и на 4 февруари 2004 Фейсбук вече е факт. Той разширява Фейсбук и в други университети, като по-късно става достъпен за всички. Тримата партньори, Дивиана рендера и братята Уинкъл Воз, завеждат дело срещу Зукърбърг. В крайна сметка, Марк се съгласява да отдаде дялва от компанията си на стойност 300 милиона долара. До края на 2004 година, Фейсбук има над 1 милион потребителя и Зукърбърг се мести в Калифорния. По-късно негови бивши колеги настояват, че идеята им е била открадната, за да послужи за основа на Фейсбук. Твърденията са доказани и Марк се съгласява на споразумение за 63. 5 милиона долара. Потребителите на социалната мрежа продължават да се увеличават. От там нататък всичко е история.